В последния си брой списание Foreign Policy задава следния въпрос, един единствен всъщност. Ами ако Русия спечели, какви са рисковете за Европа при една контролирана от Кремъл Украина? Големи. Големи са рисковете. Владимир Путин призова за военен преврат. Той разчиташе на блицкриг, бързо разправяне с Украина. При липсата на световна помощ това е възможно, въпреки че не бива да се забравя, че съпротивата на Украина исторически погледнато е безпрецедентна. Вашето становище? Знаете ли, аз искам да обърна към нас, нека си да потърся рефлексията върху нас. Да задам следния въпрос, защото това е в основата на всичко. Верен ли е геополитическия избор на българското гражданско общество от 1997 година? Питам, защото бях начало на коалицията и на правителството на ОДСЕ, които направиха този избор и заслужиха с действията си положителния отговор на Европейския съюз и НАТО. Питам, защото същия избор направи Украина 2014, нали така? Точно така. Заради него сега срещу нея се води война, заради този избор. Питам и още заради нещо, защото в половината от речта си, аз си причиних това да изслушам речта на Путин преди започването на войната срещу Украина, той повтори дословно руската пропаганда срещу нас от последния четвърт век. Тя се свежда до следното. Бедни, жалки сте, корумпирани сте и ви управлява олигархия, защото направихте погрешен избор. 25 години това бълва руската пропагандна машина срещу нас. Но, тук има едно но, и то е много голямо. В 2021 година бедна България, бедна на ресурси, България изпревари богатата Руска федерация по брутен вътрешен продукт на човек в Европа. А тази година разликата ще се увеличи още по-значително. Значи изборът в крайна сметка е бил правилен. Вие ме питате, какво ще стане, ако Русия завладее отново Украина? Ами ще ги върна отново там. Това е. И това е зле за всички. Да, питам ви, защото изборът е правилен, но за да не се допусне една по-широко мащабна война, господин Костов, трябва ли да се преосмисли евроатлантическата сигурност, защото при евентуална победа започва нова ера за САЩ в Европа? Кой знае, че изборът е правилен? Българското общество 60% вярва на Путин. Ние на кого говорим в момента с вас? Руската хибридна агресия и рубладжиите в медиите. Рубладжи е понятие от след освобождението. Да знаят слушателите на вашето радио. До такава степен манипулират българското общество, че вице-премиера и председател на БСП се втурна да опровергава, че с наше оръжие е отблъсква на агресора. Питам, защо България да не помогне с всичко, с което може на нападнатата Украина? Питам това същото мнозинство, дето вярва на Путин. Питам БСП и президента Радев, с какво друго, освен с санкции, може да отговори свободния свят на агресора? С какво да отговори? И това, че тези хора там проявяват мъжество и се бият, това разбира се, трябва да ни казва, че нашия избор е правилен и че край на краища добре сме решили, но от друга страна това, което се случва с тях, това е потрес, това е нещо страшно. Това е така. И ние помагаме ли им всъщност? Ние помагаме ли им? Вие питате, те ще издържат ли? Или... Аз питам обратно, ние с какво им помагаме? С какво им помагат тези политици, които казват да се върви на преговори и да се търси дипломация?
Кой знае как се преговаря с измамник? Нали Путин говореше, че няма да влезе? Нали всички в глас говореха, че няма да нападнат Украина? Аз наистина имам много въпроси към тези, които се възхищават на Путин в България. Към тия 60%, както твърдат социолозите. В тази анкета, в тези резултати от тази анкета ми е голямата тревога. Защото да, Украина е много зле, Украина е нападната, там умират хора, но вижте какво е положението тук. 8 години се води пропаганда необезпокоявано, непресрещната от никой. Единствените гласове бяха нашите преди тези години. В 2005-2006 единствените демонстрации срещу Путин в България направихме ние. Сега тия всичките, които говорят на трибуната, ги нямаше около нас. Не протестираха. Сега изведнъж взеха да стават по-смели, но ето я масата, цялата индоктринирана. Мен това ми е голямата тревога. Защо да питаме за другите? Нека да се попитаме за себе си. Нека предизвикаме тези хора, възхитените от Путин, на дебат. Нека да отговарят. Различават ли добро от зло? Различават ли агресор от жертва? Различават или не различават? Имат ли съвест? Или тия искрици народна свяст, дето говореше Вазов, са угаснали отдавна в тази част от българското гражданство. Това за мен е големия проблем. А не тия разговори. Сега повтаряме си фрази, които да, едни и същи хора говорим едно и също нещо. Не, вижте, ние няма как да не обръщаме внимание върху свенливите санкции, които се опитва Европа да наложи. Няма как да не се рушат схващанията, че НАТО може да осигури мир в Европа. Те отиват по дяволите. Защото Русия, която е изтъкана от реваншизъм, да плаши с санкции, и този разговор няма нищо лошо да се води и за начина, по който реагират и другите европейски страни. Да, ние с какво друго обаче? С какво друго? Той ни плаши с това, че ще натисне ядреното копче. Той с това ни заплаши. Или само аз съм я слушал тая негова реч? Това е точно така. Всички я слушаха. Той ни заплаши всичките, че ще натисне ядреното копче. Той посяга и сее страхове сред европейската общественост. Това е подход на терорист. Кой си служи със страха като средство за постигане на цели? Терористите. Ето това е страшното. Но още по-страшно за мен е липсата на единство в българското общество. Казва, ето вижте как се анализира ситуацията и как я оценява президента Радев. Казва, към момента няма пряха военна заплаха за сигурността на България. Към момента няма. Питам, към следващия момент може ли да има? Няма, казва той, пряка. А има ли косвена заплаха в момента срещу нашата сигурност? Какви са тези недомлъвки? Трябва да се каже цялата истина на българското общество. А не да се жали неговото путинофилство или путиномания и да съобразяваме с нея. Трябва да се каже цялата истина. Това за мен е голямата тема днес. Ние не можем да посрещнем тази криза, ако министъра на отбраната ни пелтечи и ме е срам просто да го гледам. В същото това време, това, което исках да кажа, че тъй като Русия има най-голямата конвенционална армия в Европа и както се оказа е съвсем готова да я използва, не бива да се изключва разговор за преосмисляне на ролята на НАТО, за да бъдат защитени източните граници на Европа, за да бъде защитена Европа. Тоест, не бива да се говори извън НАТО, където попадаме и ние. Вие питате какво ще стане, ако завладее Украина. Ми ще завладее Молдова.
на десния, на източния бряг на, на Днестър е Приднестровската република. Той има там плацдар. Това ще направи следващия път. След това, вероятно, ще се огледа на север, към Балтийските страни. Заплашва Финландия. Да. Еми, това е. Това е агресор. И пак питам, кой в България не разбира какво е добро и какво е зло, кой е агресор и кой е жертва? Аз, за мен това е най-тежкият въпрос. Той ме обижда, разбирате ли? Аз като задавам този въпрос, аз съм обиден като българин. Аз не мога да приема, че една огромна част, 60% от моите сънародници мислят по този начин. Има ли цивилизован начин за тези 60%, за които твърдите, струва ми се малко висок процент? Не, аз не твърда. За изследването. Така, по който мислите, че на това нецивилизовано мислене и съждение може да бъде обяснено по цивилизован начин какво се случва? Има ли такъв? Не знам. Не знам, със сигурност има. Но със сигурност иска толкова време, колкото време изисква преориентирането на Европейския съюз към други доставчици на енергийни ресурси и на други суровини и материали. Същото такова време изисква, иска да се сменят убежденията на тези хора, иска да се сменят техните виждания за околния свят, защото те са тежко увредени тези хора. Това няма да стане днес за утре. А за това говоря за тези изпуснати 8-9 години, в които се виждаше, че Русия още от 2008 година, вие знаете много добре, Путин обяви тази доктрина. Ние нарекахме в лабораторията за управление на рискове новоимперска руска доктрина. Новоимперска руска доктрина, точно така. Да, помня тази доктрина от 2008 година. Кой не е чул? Кой е проспал? Разбира се, българските власти не я чуха, проспаха, бяхме единични гласове, ма наистина само единични гласове, които говорихме, че това е опасност, крие опасност и ето е опасността сега. Моята съпруга казва, че мисля с 10-15 години напред и затова не ме разбират хората. Ето и сега мисля, се опитвам да мисля в днешния ден и вижте, че изпадам в гняв и в потрес от това, което се случва. Аз отново ще излезна извън България, защото все пак е факт. Това, което факт е, че не можа да се отстои не само в България на някого, който живее в своя си свят на реванша и продължава да търси компенсации за минали победи и поражения, каквото личеше от речта на Путин, за която говорите, но цяла Европа не можа да отстои. И как да отстои? Шрёдер е в Газпром, Шусел, канцлер австрийски, е в Лукойл. Външната му министърка е не знам си къде. Как да устои това общество, като се е продал? Като елита му се е продал. И знаете ли, на мен най-странно ми е поведението на Борис Джонсон. И това е най-голямата перачница, най-голямото пристанище на руски олигарси и на руски пари. И той, който може да вземе наистина драстични мерки срещу целия руски елит, той дига шум само. И някакви думи фърля в ефира. Той е бив журналист, ще разбере ли, че трябва да действа най-после, че трябва да направи нещо. За какво ни е неговото красноречие? Може ли да ми кажете, какво като е красноречив? Хубаво се изразява, добре, но сега трябва да действа. Той може да нанесе най-тежкия удар върху обкръжението на Путин, върху цялата руска олигархия. Върху цялата. Всичките са там, на пристан. Всичките им яхти са там. Всъщност, това ли е единственият начин? Вчера слушах и бившият главнокомандващ на въоръжените сили на НАТО, който каза, че след всички анализи и цялата си кариера, която има зад гърба си, единственият начин е да бъде ударено близкото обкръжение на Путин, което обаче се готви за тази война, както е видно от авуарите и резервите от няколко месеца. Което означава, че е предупредено.
И вие като се опитвате да изнесете въпроса за към Европа, европейското обществено мнение, вижте само един факт. Къде са най-големите демонстрации срещу войната? Къде са най-големите демонстрации? В Париж ли са? Пред руското посолство? В Лондон ли са? Или в Берлин? Къде са най-големите демонстрации в Русия? В Москва, в Санкт-Петербург? Там, където са уж варварите, уж нали, всичките тези, нали, от които идва злото. Ето там са хората, които са против. И те са най-многото, които са против. Аз се питам, къде е европейското обществено мнение? Къде го това обществено мнение? Добре, за елита разбрахме. Той се е прислонил там, в Газпром, в Лукойл. Къде са европейците? Къде са моите съграждани? Нали сме европейци всичките? Къде са те? Уплашени, страхливи? От какво са страхливи? Че ще натисне бутона? Или че ще им се бръкне в джоба? Така или иначе той им бръкна в джоба. Бръка им в джоба още от Нова година, още от преди Нова година. Те не смеят да кажат, че той е вдигнал цените на газ, на природния газ и на течните горива. Това е и на електроенергията от там. Именно за това. Два-три месеца мълчат. Не смеят да кажат, измислят си някакви причини други, озъртат се, така да не обидат някой. Именно за това се опитах в началото да прехвърля в началото на европейско ниво разговор, защото от повече от 10 месеца финансово е видимо, че Русия се подготвя да издържи на санкциите. Видимо също беше така, че миналия месец страната има огромен излишък по текущата си сметка. Натрупала е рекордни валутни резерви от 630 милиарда долара. И въпреки това, както казвате вие, европейският елит мълчи. Разбрахме си за европейското общество, за общественото мнение в Европа и за тях се разбрахме. Просто това е едно голямо разочарование за мен. Какво да кажа друго? Ролята на Турция, господин Костов, вчера в Foreign Affairs четох анализ, в който пише, че страни като САЩ, Франция, Великобритания и Германия не са дали шанс на Турция, шанс да опита ръката си в реалистично посредничество. Какво посредничество от един диктатор пред друг диктатор? Аз това не го разбирам. Турция е член на НАТО все пак. Какво като е член на НАТО? Той колко изказвания направи срещу НАТО и колко действия предприе по отношение на базирането на натовски части в Инджирлик, така че се направи сам нестабилна част от южното крило, така че това ми се струва неплодотворен път за решаване на въпроса. За санкциите също ли сте скептичен, че на фона на това, че руската икономика все пак е в застой след анексирането на Крим от Кремъл през 2014, едни широкомащабни финансови санкции все пак биха имали някакво влияние или сте по-скоро скептичен? Тези санкции не са широкомащабни. Тези санкции не са това. Аз го казах и по отношение на Великобритания и по отношение на Съединените американски щати, тези санкции финансовите борси оцениха като непрепятстващи сериозно сделките с и в Русия. Това показаха пазарите. А пазарите са цинични оценител на политиката. Че и се възстановиха дори вчера. Не са се възстановили съвсем, но до някъде. Но до някъде просто пазарите не ги оцениха като широкомащабни. Така че Западът не прави това, което се очаква от него. И аз дълбоко, дълбоко се чувствам, разбирам позицията на украинците, като се започна от онова момиче, журналистката, което видяхме да се разплаква с нощи на Панорама по Българска национална телевизия.
и стигнем до президента Зеленски, всичко това разочарова тези хора. И мене ми е мъчно за тези хора, че са разочаровани, че ние не сме на нивото, на което те са очаквали. Защото те имат някакъв идеал за тази демокрация и за европейската солидарност и за този свят, към който са се устремили и се стремат вече 8 години, наистина, препъвайки се, нали, залитайки, както се учи малко дете да ходи, но тези хора в идеала си се разочароват в момента. Виждат го, че не е това, което е. Дава ли си сметка европейските политици какво правят с това поведение? В началото на предаването припомних по повод думите, които казвате, че липсват протести в европейските столици. Припомних онзи случай от 25 август 68 година, след като съветската армия навлиза в Чехословакия, за да пречупи прашката пролет тогава, как около 12 часа на червения площад 8 души руски интелектуалци застанаха гордо с надписи за вашата свобода и за нашата. Припомних, че всъщност единствените протестиращи сега са точно там, в Русия, но не и навън. Чисто мъжки погледнато, господин Костов, що е то храброст днес, европейска лидерска храброст? Виждате ли някъде такава? Не, за съжаление, не виждам. Не виждам у никой храброст. Разбира се, не мога да се поставя в положението на тези европейски политици, защото те много по-добре разбират вътрешните си състояния, вътрешните си проблеми, противоречия, рисковете, които има за социалната им стабилност, за балансите, които има в обществото. Не мога да, разбира се, да ги съда строго, но не мога и да не съм огорчен, защото и моя идеал рухва в момента. И моите представи за европейската солидарност и за това, че европейците поддържат и защитават една ценност на система, едни идеали, и че са способни в името на тези идеали да пожертват свои икономически интереси. Това се случва и с мен. Аз може би не трябваше да се съгласявам днеска да давам интервю, защото съм прекалено разтърсен от това, което се случва. Напротив, все по-малко са хората, които отстояват личното си мнение на живо днес, за да не бият на очи. Те вече крият личното си мнение, постепенно го убиха, така че мисля, че един такъв разговор е нужен. Ами да, защото какво означава третата цел на Путин в Украина? Какво означава денацификация? Идват утре възхитените от Путин и казват: господин Вълков, господин Костов, вие сте нацисти, ние ще ви отстраним. Ето това означава денацификация. Кой е той да съди хората за идеите им, заради мирогледа им? Кой е той да ги нарича нацисти? Кои са тия, които си позволяват да делят хората по идейните им убеждения? Ми ние търпим тук всякакви. Ние имаме, ето и в парламента има такава партия, Възраждане, имаме и ги търпим. А той не търпи, той ще ги денацифицира. Как да не се плашат хората? Плашат се и още как? Защото може и тук някой да прави списъци вече. Моят отговор е един, може и да не се съгласите с мен. Защо това се случва? Случва се, защото избираме живота пред свободата. Според мен трябва да бъде обратното. Мисля, че трябва да избираме свободата пред живота, дори защото, ето случая, за който разказах, за червения площад, съветският дисидент Лариса Богораз написа: вече невъзможно да се живее и да се диша. Тя беше една от тези 8 души, които през 68 година отидоха на отчаян протест на червения. Аз не съм либерал и затова ще ви поправя. Аз ще замесна думата свобода.
с нещо друго. Светия Августин Блажени казва, у всеки човек има вътрешен усет, съвест. Съвестта е шесто сетиво, през което ние възприемаме останалите си сетива. Народната свяст, т.е. съвест и разум, след и в едно, това е на пиедестала, това е най-отгоре. Не свободата. Не свободата. Цял комплекс от много важни неща, които човек, през които човек възприема света, целия свят възприема през тях. Това трябва да стои най-отгоре. Над живота. Защото без него целият живот няма смисъл. От свободата ние временно можем да се откажем. Ето, отказахме се 2 години, се крием по домовете си, нали, и търпим ограничения, карантини, какво ли не, и треперим за близките си, и губим близки, и губим приятели, и виждаме какво се случва около нас. Да, но не е точно свободата. Един много сериозен комплекс, едно много важно, едно изключителната ценност човека е този дух, този вътрешен усет, тази съвест. Съвестни хора ли сме или не сме? Това е според мен, което не можем да изхвърляме, което не можем да му обръщаме гръб, защото аз вярвам, че мъничка светлинка от това има у всеки човек, у абсолютно всеки, у този, който е най-грешни, у този, който е заблуделия. Всеки в един момент трябва да усеща, че има нещо, заради което си заслужава да се бори на всяка цена, което е изключително важно и което не трябва да угасва у останалите хора. Защото ставаме безсъвестни. Ако, както казва Достоевски, ако не вярваме в Бог, всичко е позволено. Ето това се получава. Айде да не е Бог. Да вярваме в такава някаква висока ценност, за да не си позволяваме всичко останало. Защото го виждаме ония, дето си позволява всичко. Но тогава, макар и по-малко живял в тъй наречения социализъм с човешко лице, помня, имаше една чехословашка надежда, ако щете, че ще има свобода на словото, че ще има свобода на събиранията, че ще има свобода на обмяната на идеи. Това имам предвид под свободата. Да, но това е комплекс. Това не е само свобода. Това са много неща. Защото идеите са точно тази възможност, тази способност да разменяме идеите си. Тя идва от това, че един има по един начин поглед върху нещата, друг има друг начин. Един има едни идеи, друг има други идеи. И че ние сме богати, защото един има различни, защото хората имат различни идеи, защото във всеки момент, в една голяма трудност, ние можем да дадем приоритет на едни, за които да заложим, че ще ни спасат пред други, които виждаме, че са ни довели до глуха улица, до улица без изход. Това е важното. Нали, заради това средство, свободата се оказва като някакъв трансмисия за всичките тези неща. Но много по-дълбоко е това всичкото, за което си заслужава да бъде поставено на централно място. И в един момент се сблъскахме с тази военна офанзива на Русия срещу Украина. Един откровен опит да бъде спасена собствената крехка история и объркана идентичност на една страна, опитвайки се да елиминира А, че Украина има по-дълга история от Русия, Б, че Украина има по-хомогенна идентичност, ако щете, от Русия, но най-важното, че Украина е въздигаща се държава, докато Русия е провалена империя, пропаднала държава. Вижте, щом ние миналата година на човек от населението имаме повече евро, повече долари, отколкото обикновения руснак, ние, бедната България, без ресурси, без кой знае какви дадености за икономика. Ние сме изпреварили тая Русия, а между другото тази година разликата ще се увеличи още повече поради голямата обесценка на рублата, която наблюдаваме. Това показва, че ние сме на прав път.
И че другото е път без изход. Вашия коментар по повод предложения. Първото на Трайчо Трайков да предложи процедура по преместване на обекта, наречен паметник на Съветската армия, и другото на професор Дичев в началото на днешното предаване 3 март да бъде преосмислен. Разбира се, че е време и че сега е и момента. Тези паметници, тези свидетелства на окупационната Съветска армия трябва да отидат в музея на социалистическото изкуство. Това мисля, че просто чука на вратата и ние трябва да сме всичките единодушни. Това ще бъде и важен знак към руснаците, към руския народ. Да разбере, че е пресекал линии, които не бива да пресича, и че от тук нататък няма дълги години да има основания да се гордее с каквото и да било. Включително и по отношение на нас. А що се отнася до 3 март, аз много добре знам какво е 3 март за България. Ние имаме постижения в историята си, и всички тези постижения, за които на мене са ми най-скъпи, независимата българска екзархия е постигната въпреки противодействието на външните сили, частност на Русия. Съединението на България е постигнато въпреки противодействието на Русия. Обявяването на нашата независимост пак е направено от нас, пак при съпротивата на Русия. За мен това са големите дати в българската история. Това, което ние сами сме постигнали. А не това, което ни напомня, че сме били игра, някаква пешка в шахматната партия на великите сили, разположена на Балканския полуостров. Историци биха припомнили, че подобен тип санкции, не съм сигурен дали в кавички или не, говоря за 3 март и паметника на Съветската армия, по-скоро биха накарали онези 60%, за които говорим вътре в България, симпатизиращи на Путин, да се съберат около руското знаме още повече, ако мога така да кажа. Риск ли е това? Не знам. Не знам. Ако са такива, дето причинената от Путин инфлация и бъркане в джобовете им ги накара да го заобичат още повече, ще кажем, че всичките са обладани от стокхолмски синдром. Джон Маккейн каза преди време: Русия е бензиностанция, която е ръководена от мафия, маскирана като страна. Българският премиер до някъде перефразира тази фраза. Финално, оценката ви за българската реакция дава ли страната ни вид, че има антикризисен енергиен план, антикризисен бежански план? Не. Нямаме информация за това какво, разбира се, готват. Чух с нощи по Панорама 8 планове. Има ли какви са тия 8 планове? Не е ли по-добре да има един план А и един план Б? Както правят обикновено 8 плана, мене ми говорят по-скоро, че нищо няма. Така че не знам какви планове имат, но ценно време се хаби. Аз казах в едно интервю, ако не се лъжа, наскоро президента свика консултативен съвет за национална сигурност, и вместо да постави този ключов проблем, защото проблема за тези възхитените от Путин българи е проблем за политическата стабилност на страната, защото утре тая коалиция може да се прокъса, която ни управлява, отново да изпаднем в политическа безтегловност, отново да ходим на избори, отново да се сблъскват всякакви вече и екстремисти. Така че
Вместо това, вместо на консултативен съвет за национална сигурност да се обсъдат тези вътрешно-политически въпроси, да се гарантира по някакъв начин едно единство, една... Вие си спомняте ние как излязахме от катастрофата в 1997 година. Ние излязахме с декларация за национално съгласие. Ние всички се съгласихме, че трябва да действаме по този начин. Вярно е, че след това по-слабите звена се откъснаха и се обявиха против и така нататък, но в момента, в който трябваше да действаме, ние действахме заедно. Сега има възможност, имаше да, всички мерки, които ще се взимат, да се вземат с един голям национален консенсус, защото вярвайте ми, в Народното събрание хората със сигурност са притеснени, депутатите и на тях не им минават покри ушите и незабележимо тревогите на българския народ сега. Няма как да не е така. В този смисъл сега е момента за търсене на съгласие. Сега е момента за консенсуси, за да можем да излезем от това. Дали да посрещаме и как да посрещнем тия хора, ако изберат да дойдат в България, защото това са хора, които са ни много близки. Това са все пак наши братя. Това са хора, на които, нали, има толкова тесни отношения. Там има голямо българско малцинство, за което даже говорят в чужди парламенти. Дали сме готови и какво трябва да се направи? Аз виждам обаче първи лястовички, че това е възможно, защото ето на правителството му разрешиха с декларация да направи определени неща. Разрешиха му да извърши допълнителни харчове. Остава сега правителството да извърши цялата необходима подготовка, да създаде организация, да се подготви това нещо да го направи. Но много по-голям въпрос, много по-голям, ако искате сега аз да ви изнеса към Европа, много по-голям въпрос е дали тази Европа ще отрезвее от това, което се случва в момента, от тази война, дали ще започне стратегическа преориентация за снабдяването си с енергоресурси и с други суровини и материали, които да я направят независима от руското въздействие, дали ще ограничи изцяло икономическите и финансови връзки, дали ще изтегли своите фирми от Русия, дали ще ги пребазира в Източна Европа и защо, какво ще направи Европа в следващите 3, 4, 5 години, зависи от това колко големи ще са щетите от тази война върху целия ни континент. Защото щети върху Съединените американски щати и върху Великобритания няма да има. Да си говорим откровенно. Какво ги засяга тях? Нищо няма да направи Европа, ако щете, заради аналогията с Сирия, която е удачна според мен аналогия, защото когато през 2015-та лятото, ако не се лъжа, Русия се включи в гражданската война в Сирия, повечето европейски анализатори предричаха, че Сирия ще е новия Афганистан. За Русия това не се случи. Днес Русия не може да бъде пренебрегната в Сирия. От Израел до Ливия се усеща руското влияние. Онова, което не успя да предположи европейската администрация тогава и много пъти след това, е именно успехът на Русия в този тип интервенции. Този път обаче интервенцията е в самата Европа. Да. И точно заради това, според мен, това, което говоря, е без алтернатива. Другото е, ще стоят и ще гледат как постепенно се разширяват зоните под руско управление и под руска опека, или когато създаде от нас самите буфер помежду си с Западна Европа, тогава ще приемат отново този мир, който им наложи Москва. Държи ли се? Ще стане. Държи ли се? Ако не са оплашени в момента достатъчно, ако не започнат тази стратегическа преориентация, това ни очаква. Държи ли се една от партиите в коалицията като част от тези 60% симпатизиращи? Разбира се, че се държи. То е очевидно. Очевидно е. Как може, не е ли унизително това да търчиш, да се оправдаваш
че с българско оръжие се отбраняват хората срещу агресия. Как може, с кой? С какъв подтик това беше направено? Можете ли да ми кажете? Страх от кого е това? От кого се плашат? Че са помогнали на бития? Че сме помогнали на бития? И се кълнем сега. Не сме изнасяли. Не сме изнасяли. Не сме помагали един вид. Не, нещо повече. Ние сме направили нещо много по-лошо. Смисъл за Украйна. Ние сме дали възможност на Путин да заобиколи от юг, да построи турски поток и в момента да изключи, да подаде природен газ към Сърбия, към Унгария и към Австрия, през България и през Черно море. И по този начин сме лишили Украйна от една гаранция за нейната сигурност. Ето това е. Последно, господин Костов. Това сме направили ние. Последно, господин Костов, как да говорим на децата за войната? Ами аз започнах този разговор вече. С съпругата ми говориме с нашата малка внучка, която е разтревожена, на която в училището са и говорили да не се притеснява. Но какво разбират децата, като им се каже не се тревожете, деца? Какво разбират децата? Веднага разбират, че трябва да се тревожат. Защото никой не им говори така в момент, в който или по време, когато не трябва да се тревожат. Децата са разтревожени, трябва да им говорим. Но знаете ли, много по-важно е да им говорим за това, за което заслужава да се посветят и това, което трябва да поставят на пиедестал, заради това, от което не могат да се откажат, защото има и много по-страшни неща от тази тревога. Страха да се обезличиш, страха да се подчиниш, да потичкаш след победителя, това е да се унизиш до край, да загубиш чест и достоинство, вече да не си свестен човек. Това трябва да се говори на децата. Сега те трябва да видят пример от нас. Не да им говорим, а да видят, че се държим както трябва. В седмицата пример трябва да им оставим. Пример. А не думи.